Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа едно много лесно упражнение, което може да правите заедно с децата. То е свързано с водата. Тук съм си наляла малко топла вода и малко студена вода. И всички знаеме много добре, че водата можем да я заредим. Но има значение дали са с хубави или лоши думички. Разбира се, ще заредим нашата вода с хубави думи. И така ще заредим и нашето тяло. И това, когато бъде повторено много пъти, може да стане навик, но нека да бъде под формата на игра. Ето как започва. Казваме си: сила и светлина за ума, живот за сърцето, здраве за тялото. Можем да продължим, докато изпием водата. Сила и светлина за ума, живот за сърцето, здраве за тялото. Опитайте!